Родителство. Тази дума събужда много емоции, от радост и вълнение до притеснение и несигурност. Пътешествието, особено за младите родители, е изпълнено с невероятни върхове и неизбежни предизвикателства. От безсънните нощи и смяната на пелени до огромната отговорност да се грижиш за малко човече, първите години на родителството са време на големи промени. Това е ускорен курс по себеотдаване, търпение и безусловна любов. Докато навигирате през тази нова територия, помнете, че не сте сами. Милиони са минали по този път преди вас. И техният опит, мъдрост и подкрепа могат да бъдат безценни. Приемете трансформацията, защото именно в трудностите откриваме истинската си сила и устойчивост. Една от най-значимите промени, с които се сблъскват младите родители, е промяната в приоритетите. Животът, който сте познавали, остава на заден план, тъй като фокусът ви се стеснява до благополучието на това ново, напълно зависимо от вас човече. Това често означава да жертвате лично време, социални контакти и дори кариерни амбиции, поне временно. И все пак, сред предизвикателствата има несравнима радост. Любовта, която изпитвате към детето си, е несравнима с нищо, което сте изпитвали досега. Любов толкова силна и всепоглъщаща, че има силата да засенчи дори най-трудните дни. Именно в тези моменти на чиста неподправена любов осъзнавате истинското значение на родителството. Пътешествие на себеоткриване, растеж и непоклатима преданост. Макар че нищо не може да ви подготви напълно за реалността на родителството, има стъпки, които можете да предприемете, за да улесните прехода. Започнете с това да се образовате. Четете книги, посещавайте курсове за родители и се обръщайте към опитни родители в живота си. Колкото повече знания имате, толкова по-уверени ще се чувствате, докато навигирате в непознатите води на отглеждането на дете. Изграждането на система за подкрепа е от решаващо значение. Обградете се с семейство и приятели, които могат да ви подадат ръка, да ви изслушат или просто да ви дадат рамо, на което да поплачете, когато нещата станат трудни. Помнете, че е нужно цяло село, за да се отгледа дете, и наличието на силна мрежа за подкрепа може да промени всичко. Не се страхувайте да помолите за помощ. Независимо дали става въпрос за помощ с гледане на деца, финансова подкрепа или просто почивка от изискванията на родителството, обръщането към другите е знак на сила, а не на слабост. Помнете, че не сте супергерои. Вие сте човешки същества, които се отправят на едно необикновено пътешествие. Подготовката за родителство не е само логистика и практичност. Тя е и подготовка на сърцата и умовете ви за дълбокото емоционално пътуване, което ви предстои. Става въпрос за това да разберете, че ще има безсънни нощи, безкрайни смени на пелени и моменти на съмнение в себе си. Но става въпрос и за това да се насладите на невероятната любов, радост и чувство за цел, които идват с това да си родител. Децата растат най-добре в стабилна, любяща и подкрепяща среда. Като родители е ваша отговорност да създадете дом, в който детето ви се чувства сигурно, ценено и овластено да достигне пълния си потенциал. Това започва с осигуряване на основните им нужди – храна, подслон и дрехи, но се простира далеч отвъд материалното. Децата се нуждаят от любов, обич и чувство за принадлежност. Те трябва да знаят, че са обичани и че техните мисли, чувства и мнения имат значение. Създайте дом, в който се насърчава откритата комуникация, където децата се чувстват комфортно да изразяват себе си, без страх от осъждане. Последователността е ключова. Установете рутини и граници, които осигуряват структура и предсказуемост в живота на детето ви. Това не само ще ги накара да се чувстват сигурни и защитени, но и ще им помогне да развият самодисциплина и чувство за отговорност. Помнете, че вие сте първият и най-важен учител на детето си. Ценностите, които им внушавате, поведението, на което ги учите, и любовта, с която ги обсипвате, ще оформят хората, които ще се превърнат. Подхранвайте любопитството им, насърчавайте страстите им и празнувайте успехите им, независимо колко малки са те. Част 4. Да водим с пример. Формиране на отговорни и грижовни личности. Като родители, вие сте модели за подражание на вашите деца. Те непрекъснато наблюдават и се учат от вашите действия, думи и отношения с другите.
Като въплъщавате ценностите, които искате да им привиете – уважение, отговорност, емпатия и доброта, вие полагате основите те да станат състрадателни и отговорни личности. Учете ги на важността да помагат на своята общност. Участвайте в доброволческа дейност като семейство, правете дарения за благотворителност или просто помагайте на нуждаещите се. Виждайки вашата щедрост и състрадание, вашите деца ще се научат, че дори малките жестове на доброта могат да направят голяма разлика в света. Подхранвайте любовта към ученето у вашите деца. Четете им от ранна възраст, водете стимулиращи разговори и насърчавайте любопитството им към света около тях. Образованието е най-големият подарък, който можете да дадете на детето си, като му давате възможност да развие пълния си потенциал и да окаже положително влияние върху света. Дисциплината е съществена част от родителството, но към нея винаги трябва да се подхожда с любов и разбиране. Избягвайте суровите наказания и вместо това се фокусирайте върху това да учите детето си от грешките му. Използвайте дисциплината като възможност да му помогнете да развие самоконтрол, умения за решаване на проблеми и чувство за отговорност за действията си. Част 5. Ефектът на доминото. Дълбокото влияние на родителството върху обществото. Влиянието на родителството се простира далеч отвъд стени на вашия дом. Децата, които отглеждате днес, ще станат лидери, новатори и двигатели на промяната утре. Като инвестирате в тяхното благополучие и им внушавате силни ценности, вие не само оформяте живота им, но и допринасяте за подобряването на обществото като цяло. Децата, които растат в любяща и подкрепяща среда, е по-вероятно да се развиват успешно в училище, в социален и емоционален план. Те е по-вероятно да станат отговорни граждани, активни членове на общността и състрадателни човешки същества. Те са тези, които ще разрушат бариерите, ще се борят с статуквото и ще създадат един по-справедлив и равнопоставен свят за всички. От друга страна, децата, които са пренебрегвани, малтретирани или лишени от основните си нужди, е по-вероятно да срещат трудности в живота. Те са изложени на по-висок риск от неуспех в училище, злоупотреба с вещества, престъпна дейност и множество други проблеми. Тези проблеми не само засягат отделния човек, но и натоварват значително обществото като цяло. Като приемате предизвикателствата и отговорностите на родителството, вие не само създавате по-светло бъдеще за децата си, но и допринасяте за едно по-силно, по-здраво и по-жизнено общество за поколения напред. Помнете, че любовта, напътствията и подкрепата, които осигурявате на децата си, имат силата да създадат ефект на доминото, който ще се усеща години наред. Част 6. Едно по-светло утре. Да прегърнем пътешествието с отворени обятия. Родителството е едно необикновено пътешествие, изпълнено с равни части радост, предизвикателства и дълбоки житейски уроци. Това е пътешествие, което ще ви постави на изпитание, ще ви изкара от зоната ви на комфорт и в крайна сметка ще ви превърне в най-добрата версия на вас самите. Прегърнете разхвърляното, хаотичното и безкрайно красиво приключение, наречено родителство. Помнете, че не сте сами в това пътуване. Обградете се с подкрепяща общност. Търсете съвети от тези, които са минали по този път преди вас и никога не се страхувайте да поискате помощ, когато имате нужда от нея. Родителството не е съвършенство. То е да сте до детето си всеки ден и да го обичате безусловно, както в добрите, така и в лошите моменти. Докато се справяте с възходите и паденията на родителството, помнете, че вие оформяте бъдещето дете по дете. Ценностите, които внушавате, любовта, която давате и примерът, който давате, ще окажат трайно влияние върху децата ви и върху света, който те наследяват. Прегърнете пътешествието с отворени обятия, защото именно в трудностите и победите на родителството откриваме истинската си цел и оставяме трайно наследство от любов.